Чакането от мъчо. Някой да е сървена пример. Бутай, Бачивко, бутай! Аз стана му лошо, падна. Оп! Долу, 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 точно тъй! Биго е, стоп! Давай, Дойчо! Бягай, точно тъй, биго е! Дай, Ники! Внимайте! На Живко! Дайте на Живко! На Живко дай! Живко търси топката, Живко! Живко търси топката! Айде, първа! Връщай се по-бързо! Вижте съдята къде, вижте! Съдята, гледайте, съдята! Оставя! Точно, сладката!